Бриджеска. Come on, правим сега, но по пластика. Ще правим сега гимнастика. Ще правим сега. Едно, две, три, come on, четири, пет, шест, седем, come on, Рейзи. Диджей Бриджеска. гимнастика. Хопа, джами стал. Чувствам си главата като чуждо тяло. Много екстремами, каква е тази мода? Искам да те черпя, ама само със сода. Я да чуя всички, кой каза? Донеси вратата, искам да изляза. Той е як трак, всеки знае как да танцува и бори. Едно, две, три, гимнастика. Тази гимнастичка е с много екстри. И тази гимнастичка е с всички екстри. Хайде всички вдигайте ръцете. Гимнастички ханша раздвижете. Хайде всички горе вдигайте ръцете. И с кеф милионите тази нощ хърчете. Какво? Едно, две, Рейзи. Диджей Бриджеска. Избухване жестоко, ударъци ще има. Само да не вземе някой да ме снима. Схемата ясна, рокята тясна. Я не ми се смей, ще взема да те плясна. Само да те питам, имаш ли покана? Много екшен папи и малко драма. Той е як трак, всеки знае как да танцува и бори. Едно, две, три, Въздействай като турбохит. гимнастичка Диджей Бриджеска. и тази гимнастичка е с всички екстри. Хайде всички вдигайте ръцете. Гимнастички ханша раздвижете. Хайде Диджей Бриджеска. вдигайте ръцете. И с кеф милионите тази нощ харчете. Какво? Човек е въздействай като турбохит. Диджей Бриджеска.